отиваме с Евгений Павел, New Generation Art, да се търсим локация за клипа на песната. Видео ли снимаш? Да. Не питай Гогле, питай Скандал. Бре, Скандал са? Скандал са? Господи. Господи, това не го знам. Как че не го знаеш? Ти какво гледаш, бе? Ти под камък ли живееш, бе? Гледай името, брат. Чупа бариери, хапа питбули териери, водка и Владимери, болезен като Годжибери. Момчета и момичета, взехме най-накрая камерата. Очаквайте влога, изглежда все по-добре. И все по-добре. Само тя си мисли, че съм само нейн гуру. Бело ендуро, дай газ, фани куру. Браво, браво, буре, бърбан и Джак Спаро. Куки муки, белко съм и чао джаро. Моя Citroen там на двора също работи, Шкодата до него работи, Volkswagen. Не питай Google, питай Скандал. Скандал са господи. Да. По принцип, брат, са като хлебарки, разбираш. Сложили са 4 колони от по 5-6 гуми и са опънали от уния чували огромните за буклук. И стоят на сянка. И като видят, че нещо идва, изпълзяват бата и нападат. Да. И само нагоре. Отиваме до радио Витоша. Витоша и The Voice и Magic FM. И Веселина са на едно място. Ти кога си правиш на видеооператор? А защо? Сега си с брада, а във видеото си без. Сядайте, изпеняйте се. Чичотото от Враца, който ме слушате по радио Витоша. Чудесно, Started from the bottom, now we're here. Много се радвам да ви видя след близо година или малко повече дори отсъствие. Не, че не сте правили нова музика през това време, но пак толкова силно парче, че да изкефи всички ни тук в радиото и в цялата ни медийна група отдавна не бяхте правили, така че с огромно удоволствие искам да разбера как се случи, как се появи на бял свят този реплей. За нас. Еми, защото не знам, бе. Само набързо не хвърля едно. Да, разбира се, няма проблем. Лъчката. Ето ме и аз участвам, хей! О, това ще е много яко. Той ми написаха, че да снимам пост скандал за Господи. Какво ме снимаш? Скандал Господи ли са? Господи си, да. Можете още утре да си поръчате и това, което Скандал тази вечер ни представиха. Новият им много готин хит реплей се казва той. Можете да видите и линк към него и на нашата официална фейсбук страница. Можете и да се ослушвате в ефира на Радио Фреш да го чуете. Това е за тази вечер от нас. За финал слушаме Дженифър Лопес, And Your Mama и Чантае на Шакира и Малума. Ние може ли да кажем чао? Да. Еми чао. Чао слушатели на Радио Фреш. Това ли беше? Много ви обичам. Да очаквате. И 1, 2, 3. Има ли платена любов от тая могила? Yes, baby! Значи... Имаме си пък календар на Радио Фреш. Има ли твои голи снимки? Кой месец ти?